Какво правиш? Чудим се кои животински органи да използваме за нашата необичайна машина. Чудесно! Имате ли нещо предвид? Гепардът бързо бяга с страшна тяга, а горилата е изполин. Да се катери! Да се много здраво, че моторът е правен с маймунски адреналин. С рок от носорог, ако нещо загазим, с брат на жираф, лопига не газим. Опашка на змия ще бъде по-красива, но маймунската опашка май е по-издържлива. Става крайно необичайна машина, това е модел хит и половина. Тя няма карбуратори, предно стъкло и няма радиатор, даже няма табло. Но нали сме на екватора, значи няма да ни трябва радиатор в този супер крайно необичайна машина. Крайно необичайна машина.